Росица Радоева, менеджер на работа БГ, ни среща с представители на водещи компании в страната. А поводът е петото издание на съвместния форум Кариера УНСС, където се срещат бизнесът и образованието. Тази година участват над 30 компании в сферата на финансите, застраховането, търговията, услугите, счетоводство, одит и контрол и други. А студентите могат да се запознаят от първо лице с компаниите и актуалните позиции за стаж и работа при тях. Здравейте, господин ректор. Събрали сме се днес, за да отчетем за поредна година събитието на УНСС, което е едно от най-големите в университета. Искам да ни споделите всъщност как се е променил начина в намирането на кадри по време на пандемия и сега в момента, когато вече излизаме извън пандемията, според вас. Сега в момента сме нещо като хибридна форма. Преди това разчитахме изцяло на присъствено представяне на фирмите. И тук в уетата и коридорите на университета имаше над 130 фирми с техните щандове. Просто не можеш да минеш по коридора. Сега са малко по-малко. Миналата година го направихме онлайн, но сега съчетаваме и двете форми, така че има и присъствие на фирмите, има и онлайн, има и възможност за продължаващ контакт с работодателите и нашите студенти, което е целта. Няколко хиляди студента участват в това взаимодействие с бизнеса и, както виждате, тук е написано водещи работодатели. Те наистина са най-големите фирми. Чудесно. Смятате ли, че всъщност тази година студентите имат по-голям интерес към компаниите спрямо предходните години, предвид факта, че сме минали няколко така етапа на пандемия и в момента продължаваме да се опитваме да излезем от този етап? След малко откриваме реалното започване на форума и още е рано да се каже, но смятам, че ще има голям интерес, защото студентите дълго време бяха онлайн, не са се виждали, някои от тях изобщо не бяха, първокурсниците са няколко хиляди, те сега ще се запознаят с тези неща, така че ще има голям интерес. На ден в нашата сграда влизат около 10-12 хиляди души, така че интересът е гарантиран. Чудесно. И последен въпрос, само да ви попитам, тъй като вие споделихте, че в университета студентите, които записват и завършват вашия университет, голяма част от тях намират работа и то не е работа в каква да е сфера, а в тази, в която те са завършили. Може ли да споделите процента какъв е като съотношение на намерили конкретно работа в образователната си сфера, която те са завършили? Да, има такава статистика и по рейтинговата агенция и вашия въпрос е неправилен. Не е голяма част, а 98% от тях намират работа, което е всички на практика намират работа. Така че и то по специалността си. Това се отчита от НСИ и от осигурителната каса. Да. Чудесно. Много ви благодаря за отправените отговори. Пожелавам ви успех и ще се видим отново до година. Благодаря ви. Желая ви успех на изложението. Здравейте, Нора Елицина. Вие сте част от компанията Tavex, една от най-големите утвърдени компании на българския пазар в сферата на финансите. Експерт сте в човешките ресурси. Ще ви попитам следното. Намираме се на събитие, в което търсим студенти и работна ръка. Съответно, всеки един от тях търси стаж или работа за постоянно. Кажете ми колко от тези студенти, които се намират на Университета за национално и световно стопанство, съответно са наети във вашата компания? Ами общо взето над 60% от колегите ни, които работят във фронт офисите към момента, са студенти и по-голямата част от тях тук в УНСС е редовна форма на обучение. Добре, чудесно. Ще продължим и към следващия въпрос. По-често във вашата компания предлагате стаж или работа? В Tavex предлагаме постоянна и сигурна работа, която е напълно съвместима с графика в университета и като цяло политиката на компанията е да предлага възможност на младите хора едновременно да получават стаж в сферата, в която учат, както и да съвместят успешно своето учене, без да се налага да правят компромис нито с едното, нито с другото. Добре, и последен въпрос. Предлагате ли някакви допълнителни ползи към тези студенти, т.е. освен трудово възнаграждение, нещо, което за да привлечете самите кандидати при вас като компания? Основното нещо, с което привличаме кандидатите ни, е гъвкавия график, на който работим, който им позволява да съвместят ученето и работата, както и допълнителна здравна осигуровка, месечен и годишен бонус, който обвързан с индивидуалното представяне на всеки един колега. Чудесно, много ви благодаря и ви пожелавам успех да намерите студенти на събитието. Благодаря ви.
Здравейте! Говорим в момента с Нели Кръстева, регионален менеджер на банкирането на дребно в София, в един от клоновете. Здравей, Нели! Искам да ми споделиш всъщност един от основните въпроси е вие стаж или работа предлагате в вашият клон и конкретно в Unicredit Булбанк. В клонова мрежа на Unicredit Булбанк предлагаме както стажове, така и работа за всички млади хора, които днес са се събрали в УНСС и не само, разбира се. Търсиме хора, които желаят да пробват какво представлява работата в банката и нейните субсидиарни дружества, или пък хора, които желаят директно да започнат работа, тъй като се чувстват подготвени и имат нужда да приложат на практика това, което са научили в учебното заведение. Чудесно. И още един въпрос искам да задам. Кое е определящото при това да наемете един човек на работа? Тоест, важно ли е за вас този човек да има задължително завършено образование в конкретната сфера на дейност? Или по-скоро вие успявате да си го обучите и след това да продължите да го развивате? При нас има възможност да започне стаж или работа всеки, който е екипен играч, има желание да се учи, проявява инициативност, креативност. Бих казала, че дори да няма икономическо образование, ние имаме страхотни въвеждащи обучения и професионално обучителни програми, с които можем да го подготвим добре за задълженията, които трябва да изпълни, а така също и това да му помогне кариерно да се ориентира така, че да започне някакво обучение. Нерядко нашите практиканти от средните учебни заведения се насочват към висше учебно заведение благодарение на стажовете си при нас. Така че мисля, че всеки е добре дошъл, стига да има желание и амбиция да пробва. Чудесно, и последен въпрос. Кой курс студенти предпочитате? Първи или тези, които са завършващите при вас? Определено има място и за първи курс при нас, тъй като стажовете са изключително подходящи за тях, особено за летния период, в който те нямат други занимания, а защо не и през зимата, когато на 4 часа могат да работят при нас с гъвкаво работно време. И четвъртокурсниците безспорно са много желани, тъй като те са вече кариерно ориентирани, добре подготвени и със сигурност могат да приложат на практика всичко научено през 4-те години при нас, тъй като при нас експертизата е на почет. Чудесно, много ви благодаря за отговорите. Пожелавам ви успех и да намерите вашите кандидати. Благодаря за предоставената възможност. Заповядайте при нас по Unicredit. Очакваме ви. Благодаря. Здравейте, намираме се пред компанията Concord Asset Management, една от най-големите компании в България в небанковото финансиране. Вие сте Наталия Петрова и сте директор в компанията. Може ли да разкажете малко повече какво представлява компанията и какъв тип кадри търсите на пазара? Да, Concord Asset Management в момента е най-голямото небанково управляващо дружество в България по размер на управляваните активи в взаимни фондове. Като ние в момента управляваме над 136 милиона лева, имаме много богат и разнообразен продуктов микс, който предлагаме на нашите клиенти за инвестиране, за спестяване, както и продукта от личен финансов план, който всъщност представлява много интересна регулярна схема за спестяване и инвестиране в финансови инструменти. Към момента разширяваме нашия екип, като търсим да привлечем финансов анализатор, който да се занимава предимно с анализите на компании, в които ние влагаме свободните парични средства в фондовете, които управляваме. Като по този начин той да стане част от нашия малък, но много компетентен и добре балансиран екип. Чудесно. И още един въпрос. Какво е предимството, което ще получи един служител при вас спрямо конкурента на пазара към вашата компания? Нашата компания е една от най-динамично развиващите се на пазара. Включително за последните 2 години имахме немалко международни признания, като ни обявиха за най-добро управляващо дружество на 2020 година, най-бързо развиваща се компания, както и най-добре развиваща се компания в сферата на онлайн услугите. Много сме динамични, много иновативни. Стремим се да разширяваме продуктовия си микс,
така че да отговаряме на нуждите на клиентите, като същевременно даваме възможност на нашите служители професионално да се обучават, дори могат да се явят на курсове за придобиване на квалификация за брокер на финансови инструменти или инвестиционен консултант към Комисия за финансов надзор, което допълнително повишава тяхната квалификация и възможност да се реализират. Добре, и само да ви попитам последен въпрос. Когато търсите студент или кадър във вашата област, задължително условие ли да е завършил образование в сферата на финанси? Честно казано, е предпочитано условие за нас, тъй като работата в управляващото дружество изисква доста голямо посвещаване на работния процес. Така че самото съчетаване на лекции с работа би било трудно. Разбира се, бихме могли да предложим професионални стажове на студентите, които не са завършили, но предпочитаме човека, който се присъедини към нашия екип, да е в фаза завършваща обучението си. Чудесно, благодаря ви за въпросите и за отговорите съответно и ви пожелавам успех да намерите кадри и хора във вашата компания. И аз много благодаря и се надявам да бъдем полезни за нашите млади студенти, които да се присъединят към екипа ни. Здравейте, Никола Александрова. Вие сте част от екипа на Telos International за подбиране на таланти във вашата компания. Споделете ми какви са вашите условия, в които търсите и намирате кадри и студенти и разбира се, как успявате да ги задържите. Малко повече да ни разбирате. Разбира се. Всъщност, като най-големият работодател в бизнес процес аутсорсинг сектора, а навлизаме и в IT сектора, предлагаме страхотни кариерни възможности за хора, които владеят чужди езици на високо ниво. Именно като много от студентите. Какви възможности имаме за студенти? Ами, една от най-големите плюсове при нас е, че предлагаме работа на гъвкаво работно време. 4, 6, 8 работни часа, за да могат студентите да съчетават ученето с работата. Всъщност, интересен факт е, че много наши колеги студенти започват през лятото на 8 часа, после по време на лекциите преминават на 4. Имаме най-различни проекти в страхотни сфери, като гейминг, хотелиерство, туризъм, много други. И така, а пък какво ги задържа? Може би ще ме попиташ? Да. По-скоро, какви са допълнителните бенефити или ползи, така да кажем, на нас, за които вие седите и с които успявате да задържите вашите кадри на българския пазар? Чудесно. Първото нещо, за което се сещам, са нашите над 40 социални придобивки. Като започнем от стандартните ваучери за храна, преминем през фитнес на разположение на нашите служители, само за тях, на 13-я ни етаж. Също мултиспорт карта, много готини социални CSR инициативи, една от които е Telos Days of Giving, с която се стремим да помагаме на хора в нужда. Да, това са само част от нещата, които ни правят една от компаниите на щастливите хора. Добре, последен въпрос. Ти сподели, че търсите хора с различни специфични езици. Може ли да споделиш кой е езика, който е най-търсен и който успявате така да привлечете кадри не само от университета, но и от други места? Разбира се, ние подкрепяме напълно идеята, че ученето на език е много важно нещо и че може да донесе до много ползи. Най-търсените езици в момента при нас са немски, френски, италиански, испански, разбира се, в съчетание с английски. И последен въпрос, наистина последен. Искам да те попитам всъщност как успявате да ги задържите при вас на работа? След като започнат, да кажем, стажанска програма, имате ли възможности за развитие в йерархията нагоре? Чудесно е, че задаваш този въпрос. Да, за нас Telos International е изключително важно да предоставяме на своите колеги много възможности за кариерно развитие. Имаме дори цяла такава програма и цял такъв екип, който е отдаден именно на това. Интересно е всъщност, че 80% от нашите менеджери са започнали именно на позиции Customer Support. Благодаря ти, Никола. Благодаря ти за това интервю. Надявам се да намерите кадрите на вашия пазар и особено тук в университета. Разбира се, толкова много ентусиазирани млади хора, със сигурност. Здравейте, говоря с Настасия Гайдарска, част от екипа на Bulwark България. Тя е част и от експерти на HR интервютата. Искам да споделите какво за вас е важно, когато намирате кадри на българския пазар и съответно как успявате да ги задържите. За нас е важно да намираме кадри, които на първо място са мотивирани. Относно това, кое друго е важно, важно е да отговарят на изискванията на клиентите ни. Тъй като когато правим подбор,
Всеки един от клиентите ни за дадена позиция спуска job description и по-точно изискванията, които ние трябва да покрием. В тези изисквания ние трябва да влезем при търсенето на кандидати и когато намерим тези кандидати, които да отговарят на една голяма част от изискванията, тъй като е голяма трудност да отговарят на абсолютно всичко, тогава им водим първоначалното интервю и изпращаме към клиентите ни. Важно е, пак казвам, мотивацията, тъй като има сферата в България, която е в IT-сектора, е доста вече широко разпространена, има адски много специалисти, много хора отговарят на търсенето, но клиентите ни искат да виждат и тази мотивация, която е за развитие. Тъй като работим с много международни компании, които освен покриването на job description е важно и развитието. Добре. Както казахте, вие сте HR агенция и работите с голям брой компании. В случая, може ли да споделите какво предлагат самите компании като практики, като обучения? Дали предлагат допълнително развитие в някои от компаниите и съответно служителя може ли да се припознае в тях? Като цяло, компаниите в момента е малко по-ограничено търсенето на кадрите, които нямат никакъв опит. Да, има и стажански програми, които позволяват обучението от първото стъпало на специалистите, които идват просто с сертификати или изкарани курсове. Но предвид ситуацията, която се разви с корона кризата, все повече клиентите им търсят кандидати, които да имат някакъв опит. Предпочитат по-скоро кандидати с опит, не за друга, защото пандемията ги е принудила, предполагам. Добре, и последен въпрос. Може ли да споделите какви са предимствата, които ще получи един служител на работа във вашата компания спрямо конкурентите във вашата сфера? В нашата компания може да получи един поглед над сферата в България, IT сектора, тъй като ние сме повече от 20 години на пазара и сме лидер в IT подбора на персонал за големи международни компании. Работим с изключително много такива и смятам, че това е един голям плюс да видят отвътре как стоят нещата в тези компании, какво търсят, какви са изискванията и това смятам наистина е един голям плюс, тъй като предлагаме и ние самите развитие. Чудесно. И последно, тъй като виждаме доста интересна инициатива, сте подготвили за студентите. Може ли да ни разкажете как успявате да ги привлечете на самото събитие с тях и какво представлява? По-конкретно с нашето колело, може би, не знам, шарено така привлича кандидатите, интересно им е. Но съответно, когато един кандидат дойде при нас, те повечето са запознати с нашата компания, разпитват какво предлагаме, те казват какво търсят съответно и вече им позволяваме да въртят колелото. А в момента търсите ли стажанти или само хора с постоянен трудов опит и хора, които вече са се развили до някаква степен? В момента търсим кандидати, които да работят на пълен работен ден, като ние сме гъвкави от към работното време. Какво друго, не търсим кандидати, които да имат някакъв опит. Нужно е единствено да имат мотивацията да се развиват, тъй като когато влезе някой при нас, ние му предлагаме обучение, което е първият месец. Чудесно, благодаря ти, Настя. Пожелавам ти успех да намериш кадри на днешния форум и съответно да ги задържите на работа. Много благодаря. Хубав ден. Здравейте, господин доцент Киров. Искам да ви попитам, всъщност вие сте преподавател към информационните технологии. Конкретно в тази сфера, може ли да споделите какво точно е търсенето и очакването от студентите, тъй като през изминалите години имаше доста голямо търсене в информационните технологии, имаше глад за кадри. Всъщност тенденцията продължава ли в следващите тези години, защото сега е пандемия, променили се някои от нещата. Споделете какво е вашето мнение по този въпрос. Благодаря. Аз съм в катедрата по информационни технологии и комуникации, но съм директор на кариерния център, така че имам отношение към форума. Форумът е изключително престижен и сериозен, с много компании. Голяма част от тях търсят кадри в IT-сферата. Пандемията много ускори тази тенденция, тъй като вече много голяма част от нещата и цялата работа и процес се дигитализират. Така че в този смисъл търсенето на кадри от IT-специалности като цяло е много голямо, но наред с това не е достатъчно само в една компания да има и много добри IT-специалисти. Нужни са и много други кадри, свързани с финанси, с счетоводство, с логистика, маркетинг и така нататък, които реално управляват самите процеси.
Така че търсенето продължава да нараства не само към тази специалност, а и към всички останали, което е един много добър атестат за УНСС. И аз смятам, че това събитие ще допринесе много за реализирането на тези цели. Здравейте, Денислава Колева. Вие сте част от екипа на Viva.com и по-специално сте специалист в човешките ресурси. Споделете ми, в момента сте на събитие Кариера УНСС. Всъщност, как успявате да привлечете кадрите да дойдат на вашия щанд и кое е плюса да започнат работа при вас? Здравейте! Аз всяка година съм в УНСС на Дни на кариерата, защото винаги има страшно много студенти и страшно много така млади хора, които имат желание да се развиват в България и така да начертаят своя кариерен път. По принцип, те сами идват при нас на щанда, защото Viva.com е познаваема компания. Да, бранда, всеки знае Viva.com. Така че в общи линии това, което ние можем да им предложим, всъщност е нашата лятна стажантска програма, като възможност за стартиране в компанията, тъй като това е проект, с който много се гордеем. Тази година за 18-та поредна година се реализира през лятото и всъщност една голяма част от студентите след това продължават на така постоянна позиция в компанията, да кажем около 30% от стажантите ни, като винаги около 10-15% са студенти от УНСС. Естествено, тъй като тук има доста разнообразни специалности, които отговарят на нашите нужди като компания, право, финанси, човешки ресурси, информационни технологии, обслужване на клиенти, телекомуникации, ако щете, въобще във всякакво направление. Така че това, което споделяме с студентите сега, е всъщност какво включва стажа, какво може да им предложи за тези месеци, каква е продължителността. Ако някой търси, разбира се, редовна позиция към момента, работа, ние също сме отворени и за такова нещо, нали, да им предложим на база свободните позиции, които имаме. Чудесно. И още един въпрос. Кое е от основно значение да наемете човек при вас на работа? От основно значение за мен лично е желанието. Нали, всъщност мотивацията и желанието в човека са така, може би, най-основното нещо, което за мен е много ценно, защото когато човек има желание за развитие, да учи нови неща, много по-лесно това се случва, всичко друго се научава. Нали, просто въпросът е човек да има желание, имаме достатъчно така капацитет, както и ментори, както и колеги от обучение и функции, с които работим, нали, които така се грижат за нашите нови служители, стажанти и така нататък, те да се чувстват максимално комфортно, но е важно от тяхна страна те да са проактивни и да имат желание.